Звъня на Фирето и викам: брат, можеш ли да удариш едно рамо? Те обожават. Могат, Цанов, правим го. А за да бъде епик левела до макса, че и да прелее. Ало, Карлос, децата са от твоя район, Плевен. Удари им едно рамо. Що ме за малките, брат, разчитай на мен. Ще дойда, ще ни видят и ще ги вдигнем. И така магията се случи. 3, 2, 1. Фирето те бута напред и вика в ухото ти вдигай. Стъпка по стъпка целта ще я стигнеш, защото Цанов те бута и вика в ухото ти вдигай. Дори да рискуваш, не дай да проспиваш, защото насам над главата държи я и вика в ухото ти вдигай. Хиляда грешки направих и от тях се получих с хъст на макс. Без страх живота прегърнах, всичките уроци на улицата научих и съдбата си към добро преобърнах. Защото Фирето те бута напред и вика в ухото ти вдигай. Стъпка по стъпка целта ще я стигнеш, защото Цанов те бута и вика в ухото ти вдигай. Дори да рискуваш, не дай да проспиваш, защото насам над главата държи я и вика в ухото ти вдигай. Защото Фирето те бута напред и вика в ухото ти вдигай. Стъпка по стъпка целта ще я стигнеш, защото Цанов те бута и вика в ухото ти вдигай. Дори да рискуваш, не дей да проспиваш, защото насам над главата държи я и вика в ухото ти вдигай. Главата напред, молитва нагоре, свитък задачи до край ще изпълня.